Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро HEX и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн. И ще играме мисия, която се казва Titan of a Job. Така, Steal the Titan. Първо, нямам идея защо ни спална в гаража ми и в момента всички имат достъп до моята таратайка. Просто, what the fuck? Пичове, излизайте ми от гаража, моля ви се, и не ми пипите колите. Добре, така. Ако искате, може да започнем нещо като поредица или просто да минаваме мисите, защото имаме изключително много миси, които не съм минал, почти всички. Така, сега тия пичове май си викат колите, нямам идея. Но аз ще се запътя нататък. Няма кой да чака. Идвам след вас. Айде, брат. Така. Уху! 2 мили. Не е нищо особено. Като гледам пътя и само на 5, така че бързо ще ги минеме. При мен кой скачи? Крадеца. Окей, окей. Леле! Подаде! Аз ще карам Тайтана, ако може, брат. Нямаш грижи, карай го. Аз стъпнал и не исках да го карам. Ох, леко закачих дървото. Са, къде да си вика, what the fuck, то пичка кара, то е пиян, ужас. Еми, да, не мога да карам. Почти стигнахме, хора. Иначе, ако искате, може някой път да ви покажа, че аз реално съм минал 2-3 мисийки, а той има изключително много. Чакайте, че така! Направих и на хейста. Супер. Ужас. Минам по пряк път. Факи, бе. Ох, сега там само да не ни чака полиция. Не знам. Ама ще вляза. С лом. С трясък. Направо. Целия град ще разбере, че съм влязал. Когато не оцеля... Това, браво. Ева си умния съм. Сезам! Браво, рад. Ало там, моля се мине. Рампата. Абе, ужас. Та рампа не знаех, че съществува, бе. Мерси! Живи здрави! Ужас, направо прекрасен шофьор съм. Включи го на нормал, защото не искам на хард. Аз съм нормален човек. Чакайте, сега ще карам по... Дето е написано това. Ей! Състезанията не ме блъскаш, тука ме блъскаш. I believe I can fly! Влизаме! Охо! Ще умра! Ще умра! Не, това ако е само, това ще е изи. Let's steal the Titan. Уоу, come on, come on, къде, бейби? Къде, къде? Къде си, бебче? А? Умри, бе, брат. А тя се спамват. Преместете кредца collected. Окей. Гула, гула. Така се чу. Гула. Ай, пичове, чакайте, искам да се взема зенторното. Пред мен дето е. Давай, това пич го маха. Проблема е, че идват и кули. Оу, крадеца го отнесе направо. Rest in peace! Така, време да си направим... А, то си има маркировка, добре. А сега как ще излезем от тука? А, монстре! Къде ти беше акъла? Ние хубаво влязохме, а сега как ще излеземе? Това ще отвори ли от тази страна? Айде са! Е, колко си мазен, ще ти спукам гумата, брат.
Знаеш колко ми е кола? Айда. Как го казах? Давай, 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 давай. Това беше изи, аз мисля, че ще бъде по-трудно и затова го оставих на нормал. Давай да се състезаваме. А? А? Ще те скъсам ти стата атака, къде си взе. Леле, катастрофа! Бррр, брат, къде караш? Браво. Ние сме най-добрите шофьори ever. Dream Team сме ние. Играме като пълни параци. Сега сме от цирка. Не! Нещо да не кажа. Пазете се! Сатаната идва за вас. Праща тези сигнали. Един от тези сигнали ще се спре пред краката на избрания. Това съм аз! Ужас. Нахвърля наградата е така, да ви ме, дали ще убие монстъра. Пак. Пак. Е, не мога да го убия! Това ще бати мазето, да се опиташ да си убиеш съотворника. Бум, бум. Ух. Той не го видях. Абе, той е много назад, то затова не успява да го убие. А, отзад нямам такова да гледам. Ужас. Абе, 3 мили толкова ли са много? Уат, хора. Значи, вие си нямате на идея 3 мили колко са много. Аз мисля, че са много. Абе, аз кога съм си сложил крива емблемата. Сега е време да се включи Cinematic Villa. Аре, бе. Аз съм шофьор от класа! Та така ми става лошо! Да, много готино. Тук някъде трябва да убия. Абе, къде е това, бе? Ух. Браво, монстъре. Не виждам! Е, брат, аз така не виждам ти. Добре. Мишън паст. Супер. И така, хора, продължаваме с втората мисия. Този път сме с господин Хазарта. Плиз, игра. Не замръзва я, добре. Супер. Рипо да балер. Това чудо къде се намира? Да, фак. Тука, хора, сега си имаме зоро, докато стигнем. То спичите репортира ли се? What? Защо? Но пасатата бъгват? What? Я, май се оправи. Сега ще разбереме. Glitch Master, Odd of Master. Доп. Тия не бъгват. Опа, това беше храната! Добро, не ме подгони полиция. Не бе! Хазарта, аз без исках! Какво ми се радваш и ти стреляш? Пази си ги, бе! Мога ти потрат понякога. Това не че трябва някога да, но все пак. Това не служи за нищо, освен да подпалиш някое на паса или някой друг човек. Спри, бе, ще ни помислят за луди! Не чрез мен. О, все пак. Браво, че имам бърза клайна, че щяхме да пътуваме 20 години. Не че зенторното ни е много бързо, ама все пак. Вече една миля! Аз карам със 140 мили. Дали това реално отчита? Пътувах със 140, толкова ли бързо трябваше да стигна? Такси. Какво такси е, брат? Аз съм ти такси, друг път. Ако трябваш предвид, не съм ти. Окей, доке, пристигнахме. Тос пък! А в това пък не.
Чак да изпусна завод без дискъм. Вади ме. Оооо! Колко мазо може да умра тука. Време е. Опа! Един живот отиде. Мистър Хазарте, моля ти се не умирай. Защото аз свионах брутално. Не знаех, че има толкова много гангстери, бе! Просто what the fuck. Ема, брат. Брат! Оу! Рект. Ела, бе. Той ходи на кумшите в къщите, защото ще умре наша. Добре. Не, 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 с стики бомбс. Брат, те са с мотори, бе, няма нужда от стики бомбс. Йоу, нига, йоу, нига. Абе, това е квартала на... Тия. Как се наричаха, бе? Гангстерите. Ба, всяките гангстери. Ще ни убият, ще ни смажат. Абе, така ще няма да ни намерят. То... Дилършип е на... Няма и една мила. Просто, браво. Е, това е директно... Пфф, в магазина на тоя. О, гъве. Директно в магазина го оставяме. И това не знам дали се вижда, ама FPS-а. Разкарай се от екрана ми, бе! Разкара се. Саймон! Well done! Браво. А колко ще ни платиш, my friend? Колко? Ако не са на 10 000, са ти зря магазина, брат. Fuck you, е! Ема, вдигнах ранг. Добре, доволно. 129 ранг. И така, хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така харесало, оставете по един коментар. И се борите с моят канал, зарам си да всеки ден бори, чак с мен, ще си има следващия клип. Чао!